Ай, давай, затварям врата. Който дошъл. Не затваряйте! Паци. Аз не съм зомбито. Аз не съм зомби. Нито пък Цецо. Супер скоро ние тримата в един тим. Аз умрях. Замразих ли зомбитата? Не знам, аз не... Ох! Убиват ме! Умря ли? Ще умра, аз съм на джъмпа и те са на джъмпа! Не! Умирам! Умрях. Човек, то инфекцията е била и при тях. Не е била само и при нас. Другия път, ако аз съм при вратата, няма да затворя. Само двамата, човек. Ами аз? Един е вече. Нула. In the morning. Не съм при вратата. При вратата? Кой е при вратата? Някой при вратата ли е? Не. Едно голямо зомби! Не! 14 са! Дай, човек! 14 са! Бягайте! Аз ме убих. Аз не съм от големите зомбита. Убият ме! Убиват ме, човек. Убиват ме. Аз някакъв тук съм мели, не. Не, човек, умирам. Умираме с тос. На 6 съм, човек! Няма идея. Убиха ме, човек. Колко съм оставил, what the fuck? Колко малко съм оставил, what the fuck? Но малко, човек, трябваше ми още малко време. Аз съм жив. Жив ли си? Да, жив съм. Къвка сметлия си. И убил ли си някой? Не, човек, не скача така. Много беше тъп. Вие не скачай така, аз ти го казвам, скачай на другото. Там. Така. Така бе. Крал умря. Крал? Не, човек, не бягай. Катанзи. Не, Катанзи не е тука. Катанзи верно ли е тука, бе? Не. Зетан... Бягай! Аз съм само. Ти минал е, човек. Моля? Той съм аз. 8 на 65! Убиваш го! На 42! Уби го, човек! Браво, уби го! Yes! Дар ти 10 кила! Еди си и доста дъпа. Не. Да печели. Дай един афака. Ай, хвали се е тъп. Хвали са ти. Не, говоря на тос. Мина 2000. Умря някакъв човек, само ти си.
Сериозно ли, бе? Аз срещу 3 зомбита. О, ще ги убия. Не срещу 2. Не, няма. Те ще убият. Сега ще. Бомбите Не ще убият. знаете, че има безкрайни патрони и амуниции. Само бомбите ще убият. Вече пускат бомбите. А, Добре. Двама те биха. Ти на вратата ли си? аз не. И аз на вратата. Те с двамата са афака. Някакъв глупак не затвори човек. Да, бе, аз да мам сега да вляза. Зомби? Някой... Цеца е зомби. Нарка. Цеца е зомби нарката. Цеца ти си зомби нарката, сори. Тебе да не те убиха ли ти беше инфектед? Убиха та. Аз замръз. Много се забавих, много се забавих. Аз не. Аз съм вече почти на края, човек. Човек, ето аз съм за тебе! Не Аз мога съм да за тебе! чакам. Бързи се, виж ме! Не, ти си на последното почти. А, да. Ма, Защо да ме отворя прозореца, бе? Не знам. Еми не знаеш. Айде, ако обичаш, стани, измий се, обличи се и да си готов. Не като друг път да викам аз да ти срещу. Айде, стани. Добре сега. Моля? Не затваряй! Кой затваряй? не знам. Вратата ме смаза! Спектейтвам. Аз съм жив човек. Спектейтвам те. Гъджа човек. Пожелавам ти успех. Гъджа. Ония човек само не зомби как само го уби. Ай, те спукнаха вече.